Добър вечер на всички. Благодаря, че дойдохте тук на живо в Ентракт 127. Казвам се Пламен Цеков и съм един от основателите на Geeks Remote. Имам чест да открия днес това събитие за поредното събитие от серията на Geeks Remote, този път посветено на изкуството на фрилансинга или как да бъдем всички по-успешни в този тип работа, позициониране и съответно при проекти. Искам горещо да благодаря също на всички хора, които ни гледат отдалечено, също и на Ентракт 127, които осигуриха това чудесно място за нас, така че проведеме тази среща и на живо. Много се радвам, че заформяме една такава общност, която, нали, както е наистина и целта е да правим едно професионално социализиране точно в сферата на работата на самостоятелни начала или така наречения фрилансинг. Това, което ще последва днес, няколко теми. Също искам да благодаря на Митко, който ще е отдалечен от Варна, също на Светлини Валери, които ще ни разкажат малко за техния опит, заедно с Елена, която ще задава въпроси към тях. И накрая да се получи един чудесен нетворкинг, което е и цел на самото събитие. Малко уводни думи от мен по отношение на това как е икономиката, неща, които може би всички забелязвате. Намираме се в една ситуация на една перфектна буря. Защо перфектна буря? Защото може би всички наблюдавате, вилнеят три различни бури, всяка със своя собствена сила, подем и посока. От една страна икономическата ситуация. Високи лихви, продължават да растат лихвите. Какво водят високите лихви? Водят до по-висока инфлация, съответно по-труден достъп до капитал, много по-скъп капитал на много фирми, което, нали, резултира в забавени проекти. Наблюдаваме все по-често така наречения райтсайзинг на компании, нали, освобождават хора и, нали, говори се на все повече места за рецесия. На практика рецесията чука на вратата. От друга страна, какво наблюдаваме след COVID? Желанието на все повече хора да работят отдалечено. Тъй като, да, COVID да ни научи да работим отдалечено и това е един от начините, който хората на практика практически визуализират и усещат какво е това по-добро и по-различно качество на живот и съответно благополучие, в някаква комбинация от благополучие, така че те да могат да избират. От трета страна имаме, нали, обратна тенденция, световни фирми, големи фирми, като Amazon, като Google, даже и Zoom, хората, които правят платформата за отдалечени срещи, искат хората да се връщат обратно в офиса. Затова казвам, нали, имаме три различни бури с собствена сила, подем и не е ясно коя ще надделее. Но какви са фактите? Вече имаме тази глобализация. Икономиката е доста глобализирана и ремоут working няма как да спре. Все повече и повече хора се оглеждат и търсят такива възможности, било то като първоначална или допълнителна работа. Факт е обаче, че също и традиционният начин, нали, на наемане на трудов договор, също, нали, имаме компании, които предпочитат все още традиционния начин и други, които са много по-гъвкави по темата и по този начин, нали, ще достигнат до много повече талант. Така че там също предстои битка за таланта. Какво ще се случи? Нашето очакване е, че компаниите все повече и повече ще се ориентират към по-гъвкавия начин на работа. От друга страна, какво означава това? Къде ще е най-голямата конкуренция на фрилансинга? Най-голямата конкуренция на фрилансинга и според много други изследвания, това ще бъдат самите фрилансери. Точно за това е посветено една от темите на днешната ни сбирка, на която Ясмина Тао ще даде малко повече детайли след мен. Как наистина да бъдем по-успешни
как вие да бъдете по-успешни, по отношение на това да се позиционирате по-добре в цялото това море от фрилансери в световния океан, бих го нарекал, тъй като нещата наистина са доста предизвикателни по много фактори. Немалко компании имат много позитивен опит от този тип работа. Други няма да крием, че имат негативен, опарили се са под една или друга форма. Целта на нас като организация е наистина да намаляваме рисковете от двете страни и също така да бъдем ваш импресарио, да ви съветваме по най-добрия начин, така че вие, тъй като от вас зависи, хората, които искате да работите на такъв тип работа, се представяте по-добре и да бъдете по-добри играчи сами по себе си в един такъв филм. Друго, което е важно и какви детайли също ще засегнем. Най-накрая Елена ще разкаже малко повече за най-различни оферти от партньорски организации, които сме събрали, така че вие също да може да използвате индивидуално услуги, които принципно биха ви се налагали в самостоятелната работа, но под формата, нали, по-съществени отстъпки, така че, нали, както да сте наравно и по-конкурентни, както го правят големите фирми. Примерно една тема, която е доста локално свързана и може би ще е интересна за вас. Всички може би слушате дискусията около бюджета и така нареченото вдигане на максимално осигурителния доход. Нещо, което по принцип ще направи още ще даде финансово утежнение върху работата на граждански договор и на самостоятелна практика, което все повече и повече слага на масата дали не е по-важно, по-бързо този тип работа да се прави чрез създаване на фирма, за което имаме няколко счетоводни фирми и съответно и адвокатски кантори, които могат да ви помогнат в едно такова нещо. Това е накратко от мен. Предавам думата на Ясмина, която ще сподели ценни практики и съвети от това, което ние сме синтезирали за вас по отношение на това как наистина да бъдете по-успешни, вие да бъдете по-успешни, съответно ние да бъдем по-успешни.